Това съм малко как 3BG. Днес искам да ви съобщя, че ще почваме да играем и на GTA San Andreas Karma. Да знам, Counter-Strike и такива разни неща. Сега ще покажа на Counter-Strike какво мога. И тук съм, ето е Counter-Strike, чакайте, че нещо обърва. Counter-Strike. Ще ви покажа, ще ви покажа. Фрин сервер. Да знаете, че вече съм малко по-добър на някои мапове. По-мои съм се оказал добър на всичко, бе. Ей, добре, че този сервер бързо зарежда. Няма да има линк долу в описанието IP-то, няма смисъл да ви кажа честно. Айде да сме двойка, да видим какъв това. Вземаме си. Добре, окей, стреляме така както трябва. Убих звона с пистолет. Изрегисте за RTP. Хора, съжалявам, че умрях, но такъв е живот. Сега да видим от терористите останаха само двама. Трима. Да, трима. О, да, и дам ще. Голд. Някакъв уел. Сега ще ви кажем. WWE ВК 2016. Както виждате, съм задобрял малко. Някой може да каже, който е играл срещу мен, може да каже, съм задобрял малко, да. Това някой, който е по-добър от мен, да не ми пише, ти си бати нуба, научи се да играеш. Ти си бахти нуба, някакви такива да ми викате, не ми се прави, много съм отворен, такива разни неща, някакъв да не е много отворен, не ми се правите на отворени. Ние почти ги убихме, бе. Хора. Оф. И добре, сега ще се върнем около частта на мен. И така, надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. И ако се може да се абонирате за мен. Не да си правите като някои хора, просто акаунт. И да ме гледате да се интересувате от мен, да ви съм интересен. Да си направите акаунт и да чакате да кача нов клип. Няма да ви извести. Абонирайте се, за да може да ви извества. И за да имам, ако съберем над повече от 20, 25, 24 макс абоната, ако имам 25 там някъде абоната, почвам да снимам на Twitch, на живо, на Minecraft, на Counter-Strike. И да. Чао, чао!